Сега е много невероятно. Аз, както виждате, минал съм играта и съм станал голям про в това. Минах спейса към честото. Днес е да стартнем с Heart Transplant. Според мен Heart Transplant и мозъка са най-лесните, защото само трябва да приемахме някакви части и готова, а пък кидния малко е труден, за да приемахнеш другите останалите части. Добре, сега първо трябва да започнете винаги с триончето. Както видите, то е много малко и да премахнете ето тези части с това триунче. Внимателно. И то много внимателно. Добре. Сам да внимавате да не срушите дясно на човека. Така да изрежете човека на части. Сега започваме на другото място. Тук ще е малко трудно. Добре. След като изрежете тези части, ще ви покажа какво да правите другото. Това е до още това място. Упс. О, шет. Това трионче вече няма да ни трябва за нищо. Само да премахнем това и големия част е от тук. Добре, идваме на другия урок. Хванете това дроговете. Отива с диска свете от мястото им и ги хвърлете на главата на Боб. И пък... Давай! И пък да уходите на лъка. Добре, за другото нещо и трябва инжекцията, ако Боб блитне. Давай. Внимателно хванах и мишцата. Добре, готово. Сега, ако не се нараните пак, няма да ни трябва инжекцията. Сега е време да вземем една мушка. Вземете която мушка обичате и изрежете тези части на това. Другото е да ги изхвърлите и да започнете внимателно с сърцето. Какво стана? Не мога да си мърдам ръцете! Добре, другото е да вземете той е друг от тук, да го скъсате от място и така точно като мен гледате и го правите. Видяхте ли? Винаги действа. Добре, после го изхвърляте. Близо до риба. После започвайте към сърцето. Вземете нужката, която използвахте. И пък може и друга. Но аз ще взема тази. Майче, ти не е хвана добре. Това ли стъпна? Сега, вземете друга една специална ножка, която да е дълга и да реже много. Ето, например, тази. И после изрежете от тази част на сърцето и после е тази част. Давай, изрежи. Готово, сърцето е готово, изрежено. И този туториал е готов. После ще ви покажем към мозъка. Смърлено. После вземете сърцето от това, кой не го стана. И го пъхнете. И изглежда добре за мен. Без органи. Май ще живее. Добре. Сега е време за мозъкът. Мозъкът е мъничко по-труден за правене, само че не знам така, аз го направих по ясния начин. И как не съм минал кидни транспорт. Да започваме с мозъка. Добре. Първото е, пак ми трябва
то я мальчик Трион. Упс. Не падай! Фак! Добре, ако той падне, както аз направих, вземете той тамахак и го трошете. Трошете. Да, това стана там. Добре, стакам по-добре. Триончето се отиде. Добре, направи се да. Да, перфектно! Вижте, Найджо, най-сръчния. Това е. Добре, първото е да премахнем те. Тези части, давай. Да премахнете те части на черепа. Той спусти на черепа. Добре. Докато го правя, няма да го уверя. Да го правя внимателно. Упс! Добре. Това стана малко трагично. Давай! Добре, инжекцията! Къде, къде, къде? Ето го. И на лицето. На лицето. Давай. Точно. Вот так. Сега. Другото е, дали изрявахме цвете неща, дали? Хваляте мозъка и изведете така толкова много гавно. Дали, после намерете мошка. Снимете една гола мошка, като тази. И изрежете. Не е хвана много добре. Остави. Например, тази. Давай! После изрежете мозъка от вътрешното. После отворете капака на този мозък. Вземете го от водата. Давай за стъклата така. И готово. Благодаря, че гледахте това видео. Ако харесате, моля лайкнете. И ако имате нещо да питате, напишете в коментарите. И subscribe-нете, ако ми харесвате чанала. Бай-бай!